След смъртта на академик Светлин Русев през месец май тази година, изникна въпросът за съдбата на художествена галерия «Дарение Светлин Русев», намираща се в сградата на бившата обществена баня, превърната в края на 70-те години в галерия. Каква е съдбата й? След кончината на академик Светлин Русев попитахме директорката на галерията Мария Мескин. Тази колекция, тази галерия, това дарение е собственост единствено и само на община Плевен. Преди 34 години академик Светлин Русев подари на град Плевен с един изключително отработен договор тази колекция. И тя си е собственост на Плевен в лицето на кмета, който и да е той, 34 години вече. Дарението, направено от именития творец, включва 420 творби, много от които са картини на най-известните български художници от първата половина на 20 век до наши дни. Има картини и скулптури на световно известни автори, като Пикасо, Роден, Дега и други. През годините галерията е била обект на много посегателства, информира Мария Мескин, последното от които преди 3 месеца. Това последното, което се случи много скоро след като си отиде академика, беше много отвратително. Потрошиха се стъкла, катериха се по едно скеле, по покрива, да опитат там нещо, да направят беля. Обикновено ми казват, ама това са хлапашки работи, да не им обръщаме внимание. Но не е така, не е така. Тези хлапета, може би, не осъзнават какво точно правят, но може би са подтикнати от някого, от някакви думи, от някакви действия, не знам. Или пък тук вече опираме до един глобален въпрос за възпитанието на най-малките, на по-големичките, на поколението, които идват след нас. Откъде се появи тая разрушителна стихия в душите ни? Това е въпрос, на който трябва да се отговори от друго място. Стеклите се обстоятелства около галерия Дарение Светлин Русев не са пречка за дейността й и до края на годината тя ще е средище на много културни прояви, информират от ръководството й.